4. Който разбира пред Марто секса се спира. Еротичен сладки дюнери се сбира. Дюнера на Майк Тайсън. Гърди Памела Андерсън. Сол искаш ли? Любов се казва, любов. Който се бъдне на урето ще бръкне. Вие само гледайте, няма проблеми. А бече само за вашето сърце. Брики тупи, лагер тупи. Така кичките пишоните и гърми. Сол за душата, мета за устата. Крем више леки между стата меки. Елена, сваля си ти Йена. Пак Елена, влиза гола в сена. Дървичката Джони къртите на пони. Прирани как инструменти клещи, моля, закуска. Сервейшън, добрейшън. Аз тръгвам вече. Оригиналейшън. А БМВ-то? Помагайте на бендото момче да си вземе БМВ Z тройка. Вече няма. Лампада за циците. Коя да бъде ватка? Фащай. Вече и няма глас, не остана вече глас. Ето София е ватка. Благодарим я, thank you. Thank you.